И така, здравейте хора, внежу ще се представя кой съм аз в новият ми YouTube канал. Ако искате още видео в новият ми YouTube канал, може да се абонирате за моят канал с камбанката. И сега се представям. Здравейте, аз съм Георги Георгиев на 13 години. Град Видин, в България съм. Имам си брат, Калян. В другото видео ще го покажа него. За моят канал, за неговия канал двата, един му е банът. Мога да прави всичко, ама всички видеа са му изтрати. Ще оставя линки за двата канала, да има сега един банът и един нов. Ще оставя линк за другия ми канал. И да. Сега на английски да се представя.